Здравейте, приятели на 4 осмици БГ! Аз съм Рая и много се радвам да съм отново с вас днес във второто тегляне за деня от празничното колело по случай рождения ни ден. На колелото има фриспинс награди от 1 до 100 фриспинс. А сега нека бързо да преговорим правилата. Над всяка игра в сайта има скала, която се запълва докато играете. Ако я запълните веднъж, автоматично участвате в следващото тегляне на деня и ще получите наградата, която се падне от колелото. Ако запълните 2 пъти, броя на фриспиновете ви ще се умножи по 2. Ако запълните 3 пъти, ще получите 3 пъти повече фриспинс, а при четвъртото 4 пъти повече. На следващите запълвания ще се увеличи залога на получените фриспинс и така печалбата ви може да стигне до 400 безплатни завъртания на залог от 5 лева всяко. Както вече знаете, осмиците обичат щедрите изненади и в страницата ни има и специални мисии, с които може да спечелите златна монета или да участвате в жребия за автомобилна стойност 100 000 лева. Сега да не губим повече време. Стискам палци на всички и завъртам колелото. И така. В това тегляне се падат 10 фриспинс. Честито! Печалбата ви ще бъде заредена в профилите ви. И не забравяйте, че колкото повече играете, толкова повече печелите. Ще ви очаквам отново утре точно в 12 часа за първото тегляне на 2 октомври. Хубава вечер!